Днес ще ви тестваме знанията с въпроси за някои от най-красивите и значими български планини – Рила, Пирин, Стара планина и Странджа. Готови ли сте за предизвикателството? Да започваме! Започваме с нещо наистина елементарно. Коя е най-дългата планинска верига в България? Това е много лесно! Не се отпускайте. Следващият въпрос е: кой е най-високият връх в Стара планина? Сега е момента за един лайк. Каква е общата дължина на Стара планина? От долината на река Тимок до Черно море. Едва ли го знаеш? Просто предположи нещо. 3, 2, 1. А знаеш ли, че планината е известна с името Балкан, откъдето идва името и на целия Балкански полуостров? А въпросът за професорите сред вас е: през колко държави преминава Стара планина? Абонирай се за още знания! Да, предполагам, не сте изненадани. Сърбия и България. Стара планина винаги има какво да предложи, но сега е време за втори рунд. Продължаваме с Пирин. Нека видим колко добре познавате този красив регион на България. Втори рунд. Това или го знаеш, или не го знаеш. Сандански или Благоевград е разположен в полите на Пирин. Мисли бързо. Тик-так, тик-так. Да не губим време. Идва следващият въпрос. Рилският манастир разположен ли е в Пирин? Това е много лесно. Сега е момента за един лайк. Вярно или грешно? Река Места извира от Пирин. А въпросът за професорите сред вас е: има ли ледници в Пирин планина? Може би изненадващо за мнозина от нас, но в Пирин има два микроледника, които се намират в най-високата част на планината. Единият е Снежника, намиращ се в циркуса Големия казан под връх Вихрен, а вторият е Бански суходол, намиращ се под северната стена на карстовия ръб Кончето. Това беше всичко за Пирин. Надявам се да сте научили нещо ново за този природен шедьовър. Нека сега се потопим в мистиката на Странджа, планината на древните ритуали. Да проверим знанията ви за този загадъчен регион. Трети рунд. Нека да започнем с нещо лесно. Как е името на древния обреден танц върху жарава, който е характерен за Странджа? Секундите летят. Дали ще познаеш, след малко ще узнаеш. През 2009 година ритуалът е включен в списъка на ЮНЕСКО за нематериалното културно наследство. Да видим дали ще оцелееш след този. Кой е най-високия връх на Странджа планина? Напрежението се покачва. Знаеш ли отговора? Пригответе се за следващия въпрос. Той няма да е лесен. Коя е най-дългата река, която минава през Странджа и се влива в Черно море? Дали ще познаеш или просто чакаш отговора? Да видим дали този ще те затрудни. Кой е най-големия град в българската част на Странджа планина? Помислете и напишете отговора в коментарите. Четвърти рунд.
Странджа винаги крие изненади. Но преди да завършим тази викторина с въпроси за Рила планина, питали ли сте се: кое е най-важното, което трябва да носиш, когато тръгнеш на поход в българските планини? Карта и компас, лютеница и хляб, резервни чорапи. Естествено, че верният отговор е: идва следващото изпитание. Готови ли сте да отговорите? Коя е планината, в която се намира известният природен феномен Белоградчишките скали? Витоша. Родопи. Стара планина. Имаш ли отговора? Бързо! Времето свършва! Ето го и следващият въпрос. За всички, които искат да докажат знанията си. Кое е старото име на Стара планина? Родопа. Орбелос. Хемус. Тик-так. Времето се топи. Ще откриете ли верния отговор на време? Най-старото известно име на Стара планина е Хемус. Това име идва от тракийски и означава гъсталак. Продължаваме към Рила, планината на най-високите върхове и величествените езера. Готови ли сте за въпросите за Рила? Пети рунд. Познаваш ли някой, който би отговорил на всички въпроси правилно? Кой е най-високият връх на Балканите? Мисли бързо. Тик-так, тик-так. Да не губим време. Идва следващият въпрос. Коя е най-дългата река, извираща от Рила? Това или го знаеш, или не го знаеш. Дължината на река Марица е 537 км, от които на българска територия се намират 320 км. Това отрежда Марица на четвърто място по дължина сред българските реки. Следващ въпрос. Вярно или грешно? Най-дългата ски писта в България се намира в Рила планина. Последни секунди. Ако не знаеш, сега е моментът за драматична паника. Продължаваме с... Кое е най-ниско разположеното от 7-те рилски езера? А знаете ли кое е най-високо разположеното? Може би се казва горното? Ще ви тествам следващият път. След като покорихме върховете на българските планини, сега е време да се спуснем към полето. Добре дошли в последният рунд, посветен на българските равнини и полета. Рунд 6. Кое от следните полета е известно с винопроизводство? Софийското поле, Дунавската равнина, Тракийската низина. Естествено, че верният отговор е... Пригответе се за следващия въпрос. Той няма да е лесен. В коя част на България се намира Карловското поле? Южна България, Източна България, Северна България. Имаш ли отговора? Бързо! Времето свършва! Време е за още един въпрос. Да видим дали ще се справите с този. Коя планина граничи с Тракийската низина? Родопите, Стара планина, Рила. Последни секунди. Ако не знаеш, сега е моментът за драматична паника. Благодаря ви, че участвахте в нашия планински куиз. Надяваме се, че сте се забавлявали и сте научили нещо ново за българските планини. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото, ако ви е харесало. До следващия път! Ако имате интересни идеи за бъдещи теми или искате да споделите вашите впечатления и мнения относно въпросите от днешния куиз,
Не се колебайте да ги напишете в коментарите. Ще се радвам да чуя вашите предложения, обратна връзка и дори идеи за нови предизвикателства, които да включа в следващите видеа.